нога и без ръце. Ето. Аз само се легаря. Точно на клипчето си. Точно на клипчето те пуснам как се катериш. Като козле, Да. като маймуна. О, какво красиво ленце. Не, това е мак. Бял. Дали от този мак? Веселия. Може и да е. Еха, много яко. Опс. Газето ми тежи. Така е. Трябва диета. Виждате какво Всеки става ден си го нагоре. казвам. Така на видео изглежда, че е малко, ама Ама хич. ние си знаем. Усещаме го. По бедрените мускули. И не само. Това коджата ли е? Да. Ляво. Да. А леле, там бяхме. Да. Ние сме луди. Не е нормално. Значи катеренето е лесно. Обаче слизането. Сега ще имаме документирано изкачване на Ортакая. Който може да зърце, може да снима. Трябва да си купа една камера и да си сложа като челно. Да. Откъде мина? Е така. Отстрани виждаш? Ох, трябва да пия вода. Пи. И виждате светле уникални гледки. Ето я коджата в цялото си великолепие. Малко се поуморих. Само малко. Все малко. Еми, остана ти една трета. Колко е една трета? Еми, раздели го на 30 ми една от 30. Ти си добра по математика. Така съм чувал. Викаш, носят се слухове. Щом имаш 3 висши, значи си добра. 4 бе. Даже 4. Последното. И, драги зрители, последни метри. Кой номер си ти, кой номер съм аз? Къде съм аз? Къде? Айде, кой е халф, кой е защитник? И на терена, и излиза. Аз съм централен на пинята. Аз какво съм? Не знам. Халф. Халф. Страничен напад. Чака. А ще има ли смяна? Не. Искам смяна. Няма. Ти си важен титуляр. Да, ама аз мога да падне и да кажа фал. Искам смяна. Или ще има жълт картон. Жълт кантарил. Има бая жълти работи. Тук има само такива билки. Весели няма. Да. Е, те жълтите са весели, бе. Трябва и весели билки. Знаеш как ще го качим с песничка нагоре? Уха. Ето ни. И гледки от другата страна. Няма. Ето я и светулката идва вече на върха. Оле, То не е на върха, да, ама. Сега направо се качваме от тук. Е по тази приятна скаличка, която е много красива. Сигурен ли си, че оттам? Да, но ще ви оставим, защото ще ни трябват ръцете. И лапите. И зъби. И така, И зъби и ногти. до скоро.